Ден преди изборите в Русия градусът на напрежението между Москва и Лондон се покачи. Руснаците изгониха 23 британски дипломати. Това става след като Великобритания реши да изгони същия брой руски дипломати заради случая Скрипал. Но руските санкции далеч не се изчерпват само с това. От Москва включваме сега и на Гълъбова и на Разкажини. Добър вечер. Поредният епизод от сагата с шпионския скандал се разигра днес в тази сграда, която е външното министерство на Русия. Днес тук беше извикан посланникът на Великобритания, на когото бяха предадени контрамерките на Русия и, както вие вече споменахте, те далеч надхвърлят мерките, които британското правителство взе спрямо руските дипломати. Така че всички надежди за намаляване на напрежението между двете страни по-скоро не се оправдаха. Британците чакаха тази реакция 3 дни. След като беше призован във външното министерство, посланникът на кралството прекара там само 10 минути, преди да разбере какви са мерките. Двадесет и трима дипломати от посолството в Москва трябва да напуснат Русия. Имат една седмица да го направят и Москва ги обявява за персона нон грата. Закрива се дейността в Русия на Британския съвет. Международна организация, финансирана от Лондон, с дейност културен обмен и образователни възможности. Тя работи в над 100 страни по света, включително и в България. Цитирани са руски депутати, които твърдят, че Британския съвет е параван, зад който се крият шпиони. Оттегля се позволението Великобритания да има консулство в Санкт-Петербург. Светлината на тяхното предишно поведение очаквахме подобна реакция. Ще обмислим ходовете си в близките няколко дни заедно с нашите съюзници и партньори. Но отговорът на Русия не променя фактите по случая. Беше направено покушение срещу двама души на британска територия, за което няма друг логичен извод, освен че е отговорна руската държава. Тереза Мей отново говори за подкрепата, която Великобритания получава от ООН, Европейския съюз и Съединените щати. За сега тя е под формата на декларации и няма обявени конкретни мерки срещу Русия. Повтарям и днес, нямаме спор с руския народ. Много руснаци са избрали нашата страна за свой дом и допринасят за развитието на нашето общество. Те са добре дошли, но по никакъв начин няма да търпим заплаха за живота на британски граждани от правителството на Русия. Също както британците и Русия съобщават, че обявените днес санкции няма да са окончателни, ако това се наложи. Изборите в най-далечната източна точка на Руската федерация започват тази вечер и ще завършат утре с Калининград. Ние ще проследим всичко, което се случва. Иначе социологията показва следното. За Владимир Путин биха гласували 69% от избирателите. За втория кандидат на комунистите Павел Грудинин ще гласуват 7%. Владимир Жириновски, вечният кандидат на Либерал-демократическата партия, събира 5% от гласовете на руснаците. Аксения Суб Чак събира едва 2%. И на Гълъбова с последните новини от Москва. Благодарим.